Следваща стъпка. При възможност, сваления кърлеж поставете в шишенце и занесете за изследване. Изследванията се правят в съответните регионални здравни инспекции, като ако нямате възможност да поставите кърлежа в шишенце и да занесете за изследване, защото според вида на кърлежа, колегите могат да ви кажат дали има риск от развитие на лаймска болест или марсилска треска и евентуално вие тогава трябва да сте по-нащрек и в следващите 3 до 30 дни за лаймската и до 10 дни за марсилската треска, вие трябва да наблюдавате за описаните от мен симптоми. Ако нямате възможност, изгорете кърлежа или го поставете в спирт. Много хора неправилно размачкват свалените кърлежи от животните, най-често, при което пръски от съдържимото попадат в очите и човека се заразява, даже без да е бил ухапан от кърлеж. И последния ми съвет, в продължение на 30 дни, следете за локални прояви, т.е. на мястото, където е бил впит кърлежа. Зачервяване, подуване, болка и за общи симптоми, толкова характерни за всяка грипоподобна и вирусна инфекция, висока температура, ставни мускулни болки, главоболи, обрив по тялото. Но когато тези симптоми, колкото и да са неспецифични, се съчетаят с анамнеза, с спомен за отстраняване на впит кърлеж, за охапване от кърлеж, тогава незабавно потърсете вашия лекар или педиатър. И накрая ще ви дам няколко съвета как да се предпазвате от ухапване, а не от инфекция. На първо място, избягвайте, скъпи родители, посещения на райони с гъста растителност и висока влажност, поради благоприятни условия за развитие на кърлежа. За почивка в природата, използвайте лишени от буйна растителност местности, а когато се придвижвате в горите и в планината, използвайте оттъпканите и отново лишени от буйна растителност пътеки. Носете подходящо затворено облекло. Много е важно облеклото да бъде добре пристегнато около глезените и около китките. Дрехите да бъдат в светъл цвят, с цел лесно да се открие полазил ви кърлеж, преди още той да се е впил в тялото. Много важен момент. Използвайте репеленти, както за кожата, така и за дрехите. Репелентите са отпъждащи вещества. Те се предлагат в аптеки и в дрогерии. Нанасят се по откритите части на кожата. Като за децата по-подходящата форма е стик, сухата форма, но за по-големи деца и за възрастни може да се използват и спрейове. Има гривнички, има лепенки под формата на емотикони, които се лепят под дрехите. Предпазният ефект на репелентите се увеличава до 8-15 дни, ако освен по кожата, предпазни средства се нанасят и върху дрехите. Като горните дрехи се обработват както с репелент, така и с синтетичен препарат. Много е важно да запомните, че не бива да използвате синтетични препарати за открити части на кожата. Синтетичните препарати се използват само за дрехите, те се напръскват, накисват с синтетичен препарат, дрехите, с които смятаме да посещаваме опасните райони. И след 24 часа, те се остават се да изсъхнат и след 24 часа се обличат. Искам да ви обърна внимание, че репелентите отблъскват кърлежите. Те затова се наричат отпъждащи вещества, а синтетичните препарати, които се нанасят върху дрехите, ги убиват при контакт с кърлежа и с други насекоми, просто синтетичният препарат ги убива. Следващия мой съвет – ежедневен оглед за впити кърлежи с цел недопускане на продължителното им престояване. Т.е. ако ги премахнем до 12-я час или до 24-я, в крайен случай, ние можем дори да не е ухапал кърлеж, да не се заразим от болест.
Това е най-важният момент в неспецифичното предпазване от инфекциите, които се пренасят чрез кърлежа. Особено внимание, скъпи родители, обръщайте на предпочитаните от кърлежите места. Това е окосмелната част на главата, особено при децата. Най-често там. По корема, под мишниците, под гърдите, в слабините и гънките зад коляното. Не забравяйте, пак повтарям, да оглеждате и домашните си кучета и използвайте при разходка навън противопаразитни каишки. И последно. Почиствайте редовно отпаднали клони, гниещи листа. Окосявайте тревата. Ограничавайте достъпа на животни в тревните площи, ако имате жилища и пребивавате в тях през лятото. Благодаря ви за вниманието и се надявам с тези няколко минути да съм била полезна. Сега преминаваме към рубриката въпроси. Валерия от Шумен. Редно ли е да се маже с олио местото, където сме забелязали кърлеж? Много честа практика. Това е грешна практика. Местото, където сме забелязали кърлежа, върху него да се постави памук, напоен с мас или спирт. Да стои няколко часа и след това да започнем да въртим кърлежа в посока обратно на часовникавата стрелка. Както казах и с риск да се повторя, ще го кажа пак. Много грешен метод за вадене на кърлеж. Поради две причини. Първо, защото когато се маха кърлеж, в никакъв случай не трябва да се чака. Ние няма време да чакаме няколко часа да стои с терпентин или с олио или с какво ли още не. Трябва много бързо да се отстрани, колкото е възможно по-бързо. И втората причина е, че в никакъв случай, когато се отстранява кърлеж, той не бива да се върти. Тоест, ние трябва да го отстраним много бързо и много внимателно.